На къде гледа императора? Гледа надясно, на където гледа и глупакът, към новото, към бъдещето, но усещането е различно. Докато глупакът още не знае какво го чака, императорът е много наясно какво го чака и какво се е случило и как се отстоява позиция. Минал е през много битки и затова и веждите са му свъсени. Ам, Исках да ви разкажа защо всъщност така, на трона му има 4 овенски глави. Не случайно са 4, защото и цифрата на таро-картата е четворка. Четворката е цифра на стабилността, 4-те посоки на света, 4-те основи на къщата. Това е градеж, стабилност, авторитет. Това означава. Ако ви е интересна историята на императора, по начина по който аз я разказвам, гледайте и утре. Ако искате да научите всичко на куп, може да последвате и да се абонирате за моя YouTube канал. Линка е в описанието на настоящия профил и да изгледате цялата история на куп. До утре!